Фортисимо клас е новаторска програма за обучение по музика, насочена конкретно към учениците от 3 и 4 клас. Целта на проекта е да се привлече вниманието на децата, като им се предостави един съвременен поглед върху устройството, историята и най-характерните особености на дадения инструмент. Най-важното е за Фортисимо клас е, че искаме да достигнем до възможно най-много деца и да ги запознаем с класическата музика, така както те се запознават от само себе си с други видове жанрове. Мислим, че това е много важно за тяхното развитие и пълноценен живот. В Русе програмата Фортисимо клас стартира през октомври миналата година, като посети 4 русенски училища. По време на срещите в часовете по музика на децата гостуваха музикантите от оркестъра на Държавна опера Русе. Попитахме ги защо участват в подобна инициатива. Да видя каква ще бъде тяхната реакция и да видя дали ще успея да задържа вниманието им 40 минути. И успях. Да. Те заявиха, че съм най-високия, най-забавния и най-интересния. Което беше много мило от тяхна страна. Равносметката е, че този проект не само промени отношението на децата към класиката, но и ги кара да влязат в залите на операта, за да чуят и видят истински концерти и спектакли. До този момент организаторите са достигнали до подрастващите от 7 града, а мечтата им е да успеят да обиколят цяла България. Поканата за заключителния концерт утре важи за всички граждани и гости на град Русе.